Втора тунджанска механизирана бригада беше домакин на държавният военен шампионат по дуелна и щафетна стрелба. 9 отбора премериха сили на полигон Люляк, Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски, Долна Митрополия, Националния военен университет Васил Левски, Велико Търново, сборен отбор на военно-въздушните сили, съвместното командване на силите, служба военна полиция, съвместното командване на специалните операции, командване на логистична поддръжка, сборен отбор на военно-морските сили и сборен отбор на сухопътни войски. Първата дисциплина – щафетна стрелба, победител стана отборът на сухопътни войски с 426 точки. На второ място се класира отборът Националния военен университет Васил Левски също с 426 точки, а трети остана тимът на съвместното командване на специалните операции също с 426 точки. Това се случва за първи път в историята на шампионата. Трите отбора проведоха и допълнителен бараж за определяне на местата в призовата тройка. Дисциплината дуелна стрелба, първенец стана съставът на сухопътни войски с 10 точки, следван от тимовете на съвместно командване на специалните операции с 8 точки и военноморските сили с 7. Така, в комплексното класиране на Държавния военен шампионат по дуелна и щафетна стрелба за 2023 година шампион стана отборът на сухопътни войски. На второ място с сребърни медали остана отборът на съвместното командване на специалните операции. Място на почната стълбичка намери съставът на Националния военен университет Васил Левски. Честито отбора на сухопътни войски, отново шампион в Държавния военен шампионат по дуелна и щафетна стрелба. Благодаря ви. За трета поредна година нашият отбор се представи достойно и искам да благодаря на първо място на този невероятен отбор, който имах честта да ръководя. Искам да благодаря на командира на сухопътни войски и на командването на сухопътни войски за честта, която ми оказаха да ръководя отбора, както и на командира на втора тунджанска механизирана бригада. Конкуренцията? Конкуренцията беше доста добра, достойна, подобаващо се представяха момчетата също. Колко време имахте за подготовка на отбора? Имахме 2 седмици възможност да се подготвяме за състезанието, през което време нашите момчета даваха абсолютно всичко от себе си. Призьорите бяха наградени от заместник командира на втора механизирана бригада, полковник Емил Симеонов, който и закри шампионата. Искам да ви благодаря за достойното представяне и организацията на Държавния военен шампионат по дуелна и щафетна стрелба. Благодаря на всички за това, че най-вече, че спазвахте мерките за безопасност, всички сте живи и здрави. Да честитя на победителите. Обявявам Държавния военен шампионат по дуелна и щафетна стрелба за закрит. Сега чуйте и мнението от главния съдия на шампионата Силвия Иванова. Здравейте, благодаря. Наистина завърши Държавния военен шампионат по дуелна и щафетна стрелба тук в Стара Загора. Състезанието беше много оспорвано, особено в първата дисциплина щафетна стрелба. За първите три места трябваше да проведем бараж между сухопътни войски, НВО и силите за специални операции. Съответно и в дуелната стрелба също така се направиха много добри двубои. Отборите се бяха постарали в подготовката си за физическата подготовка, стрелковата им подготовка, така че показаха съответно добри резултати и смятам, че са надградили от предходната година. За военния телевизионен канал от Държавния военен шампионат по дуелна и щафетна стрелба, Добрин Иванов, Борислав Василев и Орлин Василев.